Здравейте, дами и господа! Отдавна не съм направил видеопроект и не съм публикувал. Както гледате, това е новото ми студио, от където ще снимам моите видеа и ще си говорим за части на автомобили и неща, които скоро ще скарам кола и ще кормувам, ще имам изпити и да науча правилника също. Вие можете да ме последвате във Facebook и Instagram. И очаквайте съвсем скоро новите ми видеопроекти, които ще бъдат публикувани в моя социален видеопроект, който ще покотя. И надявам се моите видеопроекти да ви харесат. Вече видеята от другия канал с Лалкаджи и мен, тя има свой канал и всеки продължава по своя начин за видеопроектите си. Тази година ще бъдат по-различни видеята, които до сега съм направил, и вие можете да ме последвате в социалните мрежи. Очаквайте съвсем скоро новите ми видеопроекти, които ще бъдат излъчени тук в училище. И тази стая е нещо подобно като студио за мен и надявам се видеопроектите ми да ви харесат. Чао от мен и меката силата да бъде с вас. И абонирайте се за моя канал и последвайте ме в Facebook и Instagram. Очаквайте съвсем скоро. Линковете долу в описанието. Точно по това видео, какви видеа искате да направя, пишете ми в Facebook страницата ми. Чао от мен.